Здравейте хора, аз съм на GamerBG и при мен е Еврокто Бейби. Еврокто Gaming! Да, и той играе Майнкрафт, а пък аз ще играя League of Legends. Днеска си направих този акаунт. И за един час дигнах 2 левела, почти съм 3 левел. И лепнах преди малко. И... The fuck? Добре, аз забравих, че нямам герой тук. Добре, аз започвам. So much game. И нека да започваме. Сега ако взема там той са хора направо. Ще играя на ботки, защото трябва да дигна 5 лева, за да играя с хора. Сега пак ще намеря хора, с които да играем на ботките. Добре. А пак Еврокто Gaming, Еврокто търси някакви сервери да играе в тях. От някакво прави. Аре бе, бързо. Can't connect it. Yes, да. Топ. Добре. Аз съм с Артокс, хора, много е силен. И съм в региона Уест, а пък имам друг акаунт, който ми е 12, почти 12 левел. И той е в Ел Нордик. Само че заради... Ей, тук глупаци. I'm топ. Не ме интересува, аз заплюх топа. Какво искам да ми каже, бе? Двамата ще сме на топ. Боже... Коя е втория? Не. Глух ли си, отпуши се ушите, като говоря. И така... Бъстъпък. Всяко някой лефне. Добре. Сега ще почнем. Просто тази игра е много заребителна. Много ме кефи тази игра. Една от най-заребителните игри. Било е на първо място за 1-2 месеца тази игра League of Legends, ако не сте я чували. Просто е една от най-яките игри. И хора, вече мога да камерата ми нещо прави проблеми, аз съм на лаптоп. Камерата ми е наобратно, изтега една програмка и като се оправя, като изтегля тая програмка, като се оправя камерата, мисля да снимам с камера. Ама той по-нататък вече ще го мисля. Сръдка. Майко, какви са слаби. Тез. Да, ботове, какви са слаби. Които се отключва телефон. Сега ще играя телефона на Европа. На Double Jump. Докато зареди. Не играте на темата. Атрокс. Плей. И хора, аз съм много добър на Double Jump. Да. Направих 251 рекорд. Най-големия рекорд. Бънджи, стига бе! Човек, ти не е голям рекорд. Моя рекорд 15 000 нещо. Аз съм ти го минавал. Той че не е Кале. Шапката yes. Бум.
Трябва ми на рекорда на Европа на даден година. Конки! Ето го The Galaxy. Сервер ли? Да, е така. Да. Powercraft.me. Чакай. И 7000 рекорд направих. Така. За това. Човек, зареди се. Почнахме да. Почнахме игра. Се апгрейдната с атака. На зелената сайта. Чакай, ще мина рекорда. Почнаха и отивам на топ. Размер на рекорда. Мини го, човек. Мини с леко. Давай. Майка. Много. Браво. Мини урека. Аз ти помогна, хей. Благодари на мене. Добре, благодаря на тебе. Благодаря. Добре, бе. Чакай, Шена. Чай да видя срещу кои ще съм. Аре, бе. Аре, бе, Гарен. Стъпана. Защо са трима? Някой ли от мамай? Гарен, бот. Изчезвай. Защо сме трима на топа? Изчезва този Гарен. Направо не мога понасям. Единият ти пише да Троц. Окей, не пиша. Секрет! Аз съм на бот. Така, май има секрети. И бе, чай сега ще изнуда за нида. Ще кажа да отива на бот, Ривен бот. Ох, майко! Yes! Ривен ме послуша. И не можах да ударя глупавия Райс. Човек, Powercraft. Окей, бро. Така, хора, тук да не се излагам сега. Виж го, то сега и се излага. То ви лева пък. Виж го. Сега ще дойде. Иска да дойде на кулата. На кулата ли ще ми скачаш, бе? Фак. Шут. Още малко и дигам в този лева. Ако го ударя още един път, мисля, че ще... Значи жълтото ти е за левали, а пък червеното ти е онова. Ще червеното ти е кръвта. Не, бе. Обратното. Да, обратно. Нещо такова не знам. Powercraft Network. Човек има 302 души в Power. Добре. Чай малко да се оттегля. Не, по-пушенка. Вай! Нема пуска в най-якия сървър. Давай се изчезна. Layers. Къде? GTA and now online. Дават GTA-то в Майнкрафта. Хаха. Човек ще вляза с моето страшно скинче. Пробва... Казвам го за хората, ако го пробват синглплеер на Майнкрафта. Много прост. И сега го скъсах.
TNT. Пише TNT. Майко, то сме избяга, стига бе хора. И с базиката с мен. Не знам какво става. Защо просто не ми дава хелт? Пишете TNT с малки букви. Добре, няма смисъл. Hollywood Minecraft Join. Ма той се викал. Най-известните сървъри са български. Напротив. Как? Как напротив? На мене са най-известните в България. Ще викам. Това малко хил не взема. Сега ще направя кил. Пашвам го на прицел бой. Само е тук на там. И така да отивам на мида. Хора на скефа, дето взех мида. Сега по-срай ще го пукне. И така става гром. Ако той не ме пукне. Или ако не избяга. Чакай. Какъвто сървър? В коя версията си? 1.7.10. Малко така. Нищо. 1.7.10 сървър. Пак. Стига бе. Дабъл кил. Ревен направи дабъл кил. Така си един кил не можа да направя. Защото атаките ми зареждат бавно. Пак трябва да кам. Още малко имам стоя. Човек, ще правиш някога лайвстрим Не знам. на рандом игрички? Не знам. Може. Добре. Аре, то сега използва крий като някой бебе. Вижда го на колата стои тъпия. Добре. Аре бе. Точка. Ох, майко, ултъм. Ултимейтъм. Cool.com. Бой. И избяга. Това е после най-голямата бегачка. Райс много ми бяга. То Hollywood Craft. Даже и ултимейта се използва. Има толкова много игри, а пък има само петима. Или чакайте да видя. Има само петима. Да, и аз това направя. Гледай колко много игрички. Bucket, Economy, Minigames, Добре, не ме интересува. Roleplay, Skywalk, Сега ме интересува само League of Legends. Grid и Survival. Сега ако не стане, ще се претря. Най-сетне. Логин. 2, 5, 4. Incorrect pass. Каква ти паролата бе? Как е? Как е? Чакай. Как Чакай. е?
Ще малко тук ултимейта ме заради, защото нямам флага. Ган. Е, сега ще му скоча на Райс. Четирима има вече. Бягаш ли, Райс? Човек на малко кръв си. Нали зато и ще ви казвам. Някъде тактиката ми е такава. То с Райс не мога да фана. Тук не мога да вляза. Логин. Да, кажи бе, вижте. Логин. Не. You have entered too many valid passwords. Бам. Елата фана, ела. Оф, аз игра на Skillcraft. Защо бягаш, бе? Фък. Може да му уби Райс. Много съм дразни. Най сега го фанах Райс. Райс мъртъв се случи. Чакай. Аз забравих с кой скин влизах в Skillcraft, ама е с комен, нали какво? Научи ми. И стига, бе, Вивен! Може те да правиш, да ми взимаш Райза. Как ми взе кила? Аз се спомням, няма влизах. Айде Аз победим. ще пробвам. Не с кумен ма влизах. Напълно се обърках. Много фана, бе. И тъма на атаката ми. Трябваше да напълна. Щях да го убия. Да го направя на малко кръв и щях да го настигна и... Бой, ама... Логин. Това да очакваш. Забравих смисълта. Да. Едит. Дет. Логин. Teleportation. Чакай, къде ще взема телепортира този? Няма значение. Warp. Ай. Warp. Все едно ще се прави, че ма гони, да. Warp. Warp. Games. Minigеймс. Да. Минигамс. Минигамс. Минигеймс. Чек, ще влизам джамп. Минигамс. Минимамс.
Ще влизам в джампа. Човек, ако ти беше тук, ако ти беше тук, ще да те разкъсвам на този джамп. Ставя го на малко хелт. Пак не го скъсах. Абе, хора, просто се опитаме да направят поне един кил. Не, паднах във водата! Дано е кална. Yes. Не е река. О, yes. Тук има лиани, които ми помагат. 50 атак демидж. О, Много ми помогна да въвежи. Ти в кой сервер си? Skillcraft. Аз съм влизал в този джумп. Да, влизал съм. И минава ли си ени гъби? Не, Ени там не гъби. съм стигал. О, аз съм стигал. Знаеш ли какво е трудно бе, човек? Не знам, не ми трябва. Днеска ми отне поне 2 часа го мина и просто рейдж. Така и гаси трудното. И един човек мина. И сега пък кулата почне мен. Тъй. Не, паднах! Паднах на най-хубавия ми джамп. И стига... не би мене. О, на един удари кулата. На 2. 1, 2, 3. На 3 удара. О, браво е! Добър съм. Митака! Къче ми така е. Си митака. Да. The game is back again. Gamer back in. Fuck. Не! Хайде. Хайде, минай го. Човек, аз тук един път днеска, т.е. днеска го минах от първия път в първата част. Окей, бро. Минам го, шеречко и това. Ако падна. Чекпоинт! Yes! Що ме не бита по такова? Чекпоинт! Взе чекпоинт! Падна. Щях да играя в Survival Games, ама... Какво да направя? Хората искат малко джъмп паркове. Тези, които искат Майнкрафт, бе. Направо. Това автоматично ли те го води? Кое? Ами, те ходиш автоматично. Аз съм си го направил да отиде. На картата и тук сляпис. На картата. Човек, ако го мина, аз в момента го минавам, де. Не, паднах на... Ха-ха. Много близо бях, щях ти покажа гъбите. Ени гъби, дето са много трудни за минаване. Айде, тъс кола на 2 удара. Тоест, буквално беше на 2 удара. Окей, сега ако падна, ще рейдж квитна доста. Вече кой това е, колкото се иска. Изполча. Аре, ладно, изполча. Правиш. Минавам го. Колко?
Аре, мис Порчан. Пътъм мис Порчан. Хайде, хайде. Хайде сега бой. Аре, бой ми. Бой, аре. Ми така, Витос. Най-сетне един кил и една асистенция. Човек, Тук не съм почти го умрял. минавам. Yes! Yes! Чакай. Минавам го! Минавам го! О! Бъгнах се, сам че го минах. О! О! Скоро се няма да ме убия. О! Чакай малко. Ох, мох. Човек, бъгнах се! Вой колко хил че свалям с Порчана. Не да пак. Изпуснах я. Значи колко хил че свалям. Като стил стряскал. Добре. А що отпаднах на последния джъмп? Точно последния. Човек и двамата ще рейдж, които Порчан, му ела. направил. Ела Порчан, ела по нас. Човек и Ела, двамата помощ. ще рейдж, които му направил. Ай, за няма да ми избягаш никъде. Никъде няма да ходиш. Yes! No! Защо не мога да я убия всеки път? Човек, ти как си вляза в тулегита преди? Legit се казва, не тулеги. Тулеги, това са. Ти legit, де. Ами какво, малко неправилно говоря. Че са. Ох, майко. Човек, как си вляза в тулегита? Къснах колата, Legit. айде. Кажи ме, Айде. как си вляза в тулегита? Еми, те с един акаунт. Представи си. Даже аз не мога да вляза. Никакъв. Защото аз съм се регистрирал сам. Аз нали натиснах shift, пък паднах. И газ. Айде, късваме инхибитора. Да пак. Някой иска съпортна към него или какво? Или аз да го портна. А щото не мога, защото в момента играя. В момента не искам съпортна към никой. О! Ей, точно така ме се бъгна. О, не! Натиснах шифта, пак паднах. О, ес! Оживях. Rage quit. R-A-G-E. Rage. Q-I-T. Quit. Пак ти много ми скочиха, Направо ще кюна. Един, два. Айде, кулата умрях. Виктори. Аха. Сега трябва да съм дигнал 30 лева. Няма начин. Значи ти 3 купи ли се спечели? Добре, хора, това е от мене. Надявам се клипа да ви е харесал. Лайквайте, сабскрайбвайте и чао! Чао!